Благодаря. Преди малко спечелих една риза. Щом ми върка името, ще купя една риза. Господин председател, позволете ми да наруша протокола. Първо да благодаря на професионалния фолклорен ансамбъл Мизия към община Търговище. Опитаха се тези хора да създадат настроение, ама що ми се струва, че не успяха много. И затова ще се опитам да направя нещо по-различно от това, което правят нашите колеги. Искам да направим едно упражнение заедно с вас. Аз ще попитам кой сега е номер едно. Вие ще отговорите ДПС е номер едно. Съгласни ли сте? Кой сега е номер едно? Не стана, още веднъж. Кой сега е номер едно? По-добре сега. Уважаеми колеги, сигурно се задавате въпроси, какво правя аз в екипа на Мустафа Карадай. И ако се замислите малко, ще видите тези хора, които са в автобуса на Движението за права и свободи, са свързани с проблемите, които ги има днешния ден. А по-големи проблеми от социалните проблеми едва ли има. Ето защо аз съм тук. По-големи проблеми от икономическите проблеми едва ли има наши колеги, които днес отсъстват, но господин Цонев е в нашия екип. По-големи проблеми от европейските геополитически проблеми едва ли има, затова е госпожа Адидже Велиев при нас. И другите колеги евродепутати. Така че ние сме направили един балансиран екип като вашата листа. Поздравление, господин областен председател, за от всякъде балансирана листа. Пол, възраст, образование. Ами в този състав аз виждам няколко министри. На първо четене веднага мога да ви ги кажа. И знаете ли какво си мисля, господин председател? Извинявайте, но аз си мисля, че Движението за права и свободи в област Търговище с тази листа трудно ще може да се побере в рамките на два мандата. Отива към трети мандат. По-смело бе трябва да имате самочувствие, бе. Абе Търговище, Омортак е един от бастионите на Движението за права и свободи в Северна България, колеги. Самочувствие трябва да имате. Знаете ли защо трябва да имате самочувствие? Във вашите артерии вени тече кръвна група. Коя кръвна група, бе? ДПС, бе, как? Не знаете ли? Вижте сега. Емоционалната част е емоционална част, но живеем в тежки времена. Времена на кризи. Икономическа, газова, здравна, да не ги изброявам всичките, но всички тези кризи имат една шапка. И тази шапка се нарича политическа криза. Вече две години не можем да се справим с това да излъчим стабилно работещо правителство. Защо? Защото случайни минувачи, както казва нашия председател, решиха да правят правителства, решиха да предлагат политики. Нито тази работа разбират, нито могат да предложат решение на кризите. Предложих антикризисни мерки. Попитайте господин Хамди Илязов, на него трябва да има 25 стотинки, когато зарежда гориво. 160 милиона дава държавата, е така на вятъра, мога да кажа. Искам да ви кажа, че мерките, които ги предложиха, бяха категорични, неефективни. Неефективни, защото не решиха проблемите с цената на тока. 10 пъти нарасна цената на тока, както управляват тези младежи. 10 пъти нарасна цената на газа. Тези цени няма начин как да не се прехвърлят върху цените на стоките, които пазаруваме. Ето какво казват управляващите. Инфлацията в България е пренесена от Европа. Интери-минтери, както би казал нашия почетен председател. Защо казвам така? Ами ако беше верно това, в Европа Евростат казва, че инфлацията е 8%. Българската статистика официално казва 17,3%. Кое е верно? Което казват управляващите или това, което казва статистиката? Само че, като влезем в магазина, виждаме, че в държавата има две паралелни реалности. Едната реалност, цялото ми уважение към медиите, е реалността на телевизора. Телевизора казва едно, джоба и хладилника казва друго. Ако с 100 лева до сега можем да купим 10 хляба, примерно, сега колко купуваме? Половината и половината не можем да купим, въпреки, че има антикризисна мерка, нулево ДДС на хляба и на хранителните стоки.
Затова аз искам да кажа и няколко думи. Защо сме избрали тези две думички, вижте ги там? Сигурност и стабилност. Защо сме ги избрали? Никак не е случайно това. Какво искат хората? Искат първо сигурно управление, сигурно правителство. Има ли такова? Стабилно правителство. Има ли? Няма. Защо няма? Много просто. Защото не умеят да управляват, нямат екип, нямат експертиза, не могат да предложат адекватни решения. Затова нещата не вървят и не вървят. Какво трябва да се направи? Казваме сигурност, за да има сигурност на работните места, сигурност на доходите. Обедняхме ви, колеги, обедняхме всички. Обедняхме заради неадекватно, некадърно управление. Аз нямам намерение да правя оценка на това, което направих, защото всичко, което направих, е в грешна посока. Няма една мерка, която да се предприели, която да е свършила работа. Затова ние искаме сигурност за работните места, за доходите, сигурност национална, сигурност регионална. Всички тези елементи на сигурността са заложени в програмата на Движението за права и свободи. Искам обаче, не както по телевизора, ами в стил, сведема не конкретно, а немцем и подробно да кажа няколко думи на тема пенсии. Обичам тази тема. Знаете. Вижте, управляващите увеличиха минималната пенсия с 37 лева. 37 лева. Разделено на 30 дена, знаете ли колко се получава? 1 лев и 19 стотинки на ден. Един хап не може да се получи. Движението за права и свободи предложи в лицето на нашия председател 5 пъти по-голяма сума. Вместо 10% увеличение, 15% увеличение. Като дойдат другите партии, питайте защо гласуваха против. Помните ли миналата година, октомври, ноември, декември месец, кой предложи тези 120 лева допълнително за всички пенсионери? Кой предложи? ДПС, председатели на партията Мустафа Карадайъ и нашата парламентарна група. Баба и дядо, успяха ли миналата година да си купят дървата? Имам един съсед в София, в моя хор живе. Никога не гласувам, вика, за ДПС, сега ще гласувам, защото ми платих ни парното, вика, за тази зима. Сега, на фона на това увеличение с 37 лева, 10% на минималната пенсия, знаете ли максималната пенсия с колко процента е увеличена? 70%. 10% минимална, 70% максимална пенсия. Не, че не заслужават. Вероятно, те ще кажат, ние ги заслужаваме. Тези пари бяха замразени през годините. Но в тази система трябва да има усещане за справедливост. А да, лепо на сега е кюра. Ако няма справедливост, няма как да станат нещата. Затова това увеличение, което предложиха, струва на държавата за тази година, това, което направихме ние за 120 лева, влиза в рамките на бюджета. Еднократна мерка, хоризонтална, защото беше антиковид мерка, от кое страдат всички, и бедните пенсионери, и по-богатите, затова предложихме тази мерка по този начин. На следващо място, това, което предложиха, струва на държавата близо 2 милиарда, точно така 2 милиарда лева. За следващата година обаче, тези пари казват, има ги тази година в бюджет. Следващата година обаче, ако няма преизпълнение, служебният министър на финансите какво казва? 15 милиарда на година трябва, за да може следващите 3 години допълнително говори, заеми, за да може да се вържи бюджета. Ако продължаваме по този начин, ще затънем в дългова спирала, нещата от тук нататък означава, че нашите деца и внуци трябва да плащат. Затова, молбата ми, подкрепете тези младежи и девойки, за да може Движението за права и свободи да има една стабилна, отговорна парламентарна група, която да бъде незаобиколима. За да може другите да ни казват, червена линия с този не можем. Абе, таран полус, извинение. С този не можеш, с този не можеш, ами и ти не можеш, тогава какво правим? Можеш ли да изолираш 350-400 хиляди избиратели на Движението за права и свободи? Да кажеш, без тях не можеш. Да кажеш, с тях не искаме да правим управление. Е, доказаха, че без нас не могат. И затова в следващото управление ще влязат нашите експерти, които знаят за какво става въпрос. Събър, сон, селяме, дадете живи и здраве.